добре познатата ни постройка. 4-2-3-1 с Димов и Станоев вътрешни халфове. Пред тях Васил Шопов, който се намира в... Ето го изпълнението. Право в ръцете на Мартин Луков, който предварително направи една крачка назад. После му стана лесно. Ендияе. Диан Димов прескочи топката. Добра атака на Дунав. Удар от дистанция от границата на наказателното поле в страни от вратата на Георгиев, който с право прави забележка на защитниците пред себе си. Божидар Васев се бе включил. Той има афинитет да играе напред. Добре знаете, че може да играе и като ляво криво, независимо, че Малин Урачев го използва на позицията ляв защитник. Ето как топката стигна до него. Той Но Конър Хендерсън не внимаваше и атаката на Дунав продължава. Центриране на близката града, много опасен удар, спасяване на Георги Георгиев. След това с крак изчисти. Това изби с крак. Отново цялата атака на Дунав. Ето го центрирането и удара с глава. Аймен Суда. Центриране на Суда на близката града. Ето, че и Мартин Луков се прояви. Още един удар към неговата врата. Над напречната града преминава топката. Шанса за Пирин е пропилян. Благодарение на прекрасната намеса на Мартин Луков, който беше подготвен. Отново центрирането на Аймен Суда към близката града. Топката беше просто плъзната с глава. Антон Костадинов късо към Димитър Благов, ще центрира. Отново случено положение, възможност за Пирин Благоевград и удар над вратата. Александър Баш... Внимание, Хендерсън центрира Фалцово. Топката тупна коварно пред Луков, той изби. Васил Шопов, между другото, вкара подобен гол във вратата на Витоша Бистрица. Разбира се, тогава центрирането беше от другата страна, не от тук. Връща малко по-назад. Отново Аймен Суда. Може и да бие от тази позиция. Изстрел на Суда от дистанция в ръцете на Луков. Антон Костадинов печели високата топка. Това е важно. Възможност за изстрел сега. Ето го и негов фаут. Толкова лесно футболистите на Пирин стигнаха до нова опасност пред вратата му. Всичко тръгна след спечелената висока топка от Антон Костадинов. За това му е помогнал и Милен Радоканов. Подсказва на своите съотборници кой крак да затварят. Преди малко левия на Диан Димов. Сега изстрелът бъде извършена. Тодор Траянов с номер 30 се появи на терена, докато гледаме спасяването на Георги Георгиев при удара на Юлиан Ненов. Едно докосване беше достатъчно за него да нагласи топката на левия си крак и веднага да потърси близки ъгъл. Добре затворен от Георги Георгиев. Юлиан Попев. Добър поглед върху играта и разположението на своите съотборници. Ще видим ново центриране. И отново Ковачев е там, където трябва. Кирилов след това. Удар на Кирилов! И фамозен гол! Пирин повежда с 1-0. Мартин Луков успя леко да закачи топката. Но този шут на Радослав Кирилов се оказа не спасяем за вратаря. Превъзходно изпълнение на Кирилов и пазва в резултата. Отново цялата атака на зелените. Центриране. Ковачев изби с глава. Кирилов спря топката. Нагласи я на десния си крак и технично я завъртя. Мартин Луков може би трябваше да реагира по-добре. Не го направи и бе наказан. Закачи леко топката. Ето го центрирането. Удар към вратата на Георгиев. Той я закова малко пред гол линията. Изстрел на Мухамадун Диае. Беше оставен непокрит за момент Диае, но нямаше как да придаде сила на своя удар, защото шутира от място. С вътрешната част на ходилото. Може да обърне атаката. Кирилов. Отново Суда. Аймен Суда влиза на скоро в наказателното поле. Загуби равновесие Суда. Нямаше нарушение срещу Шопов. Бранимир Костадинов центрира се. Едно докосване. Удар с глава на Диаева фаут. Организира прекрасна атака. Радослав Кирилов намери Суда. Той влезе в наказателното поле, но беше затворен от Зитуони. Помогна си тук леко с лявата ръка Зитуони. И явно традицията Дунав да не може да печели в Благоевград ще се запази.
Забелязвате, че понякога статист... Изпълния от Георги Георгиев, няма да може да продължи. Разтежение в бедрото, край. Това е ситуацията, при която Георгиев се контузи. Вижте как крака му остана назад. Изкрещя силно. Подхлъзна се Луков. Това не повлия на отиграването му. И в този момент Ангел Баяцелиев дава край на матча. Пирин победи Дунав с минималното 1-0. С гол през второто по време на Радослав Кирилов. Първи за него с екипа на Пирин. Ето как Милен Радоканов